Господин Цветан Симеонов, добър вечер. Добре дошли, господин Симеонов. Добър вечер. Радвам се да ви видя и да кажа на нашите зрители, за онези, които не ви познават, разбира се, че вие сте председател на Българската търговско-промишлена палата. Накратко казвам, да. На управителния съвет на Българската търговско-промишлена палата. И аз ви поканих, защото днес вие проведохте последния етап на една конференция, която е посветена на заетостта и превенцията за текучеството на кадри. Така е. Това е един важен въпрос за работодателите. Той винаги е съществувал. Да. Има изследвания в тая област, които казват, че приема се за естествен оборот, ако 5% от личния състав мигрира или има текучество при него. В крайни случаи се смята, че до 10 би могло да бъде не много вредно за производство, но доколкото в България той е процента 18, да. Т.е. двойно повече от максимално допустиме, затова и ние се заехме с този проект. Да. Като основната цел е да се даде в ръцете на българските работодатели един инструментариум, едно обучение, самообучение, ако искате, да. Защото има дигитална версия, за това как да се намали това текучество в фирмите. Да, но ефекта от текучеството в фирмите е доста негативен в по-голям процент. Безкрайно може да говорим за това, но най-важните елементи са, че първо се нарушава производствения цикъл, защото един по веригата... Или по-скоро ритъма на работа. Ритъма на работа. Второто, което е важно, че се получава липса на кадри, на които се разчита. Да. Третото е, че ако тези кадри са от частта в фирмата, която е опитна и вече с установени позиции, се затруднява обучаването на нови кадри. Така е. И в крайна сметка предприятието изпитва затруднение и личен състав или човешки ресурси, както е модерно сега да се казват отдела, и ръководството на съответното предприятие се занимават с набиране, попълване на персонала, а не с текущите дейности по производството, за това да се повишава качеството, за това да се намират нови пазари и така нататък. Кои са секторите, в които се забелязва най-голямо текучество на кадри, в резултат на което наистина се нарушава цикъла на работа? Много са секторите, но като че ли най-често това е в шивашката промишленост, да. Където поради сравнително ниското ниво на заплащане и 5 лева предложени от друг работодател са основание за смяната на работното място. Но нека може би да очертаем, че това е един много задълбочен и добре реализиран проект. Той е продължение на 2 години. Да. Първата част на проекта предвиждаше да се видят ефектите върху бизнеса от текучеството на работна сила. Втората част беше да се изработи мобилно приложение, което да има към него и ръководство за използването, което да се прави самооценка. И ръководителите, съответно човешки ресурси в предприятията, да бъдат наясно с факторите, които пречат на доброто, на привлекателното място да бъде тая фирма и онези неща, които пък привличат и карат работниците да останат. И най-накрая един доста подробен инструментариум за превенция на текучеството. Това е в повече от 10 категории. Ние ги наричаме в този проект пакети. Mm-hmm. Тези пакети са насочени към различни видове и категории работници. Ниско квалифицирани, млади, жени, без деца, с деца, строителство,
в повече от 12 сектора. Добре, обаче има един въпрос. Вие подготвяхте протест. До къде стигнахте? Да, това не е по темата, но е важно за нас, да. Защото... Но е важно да го кажем за нашите зрители. Че имахме едно писмо от Асоциация на организацията на българските работодатели, в което имаше очертани минимални искания към това да продължи подпомагането на бизнеса по отношение на високите цени на тока и на газа. И естествено, че то не, при нас не се нарича протест, се нарича митинг или... Ето пак е протест. Пак е протест, друга форма. Не можахме тези дни да се разберем кое е протест, кое не. Да, но това е терминологичен въпрос. Да. По-важното е, че ние видяхме, че в Народното събрание са входирани промени, които в законите, които се предвиждат тук в последния момент да бъдат приети, те предвиждат точно тези допълнителни финансови мерки, подкрепа на бизнеса. Сега да работи парламент. За това, да, ще заработи. Предполагаме, че все пак не са толкова безотговорни, за да не се приеме бюджета сега тези членове на парламента. По всяка вероятност очакваме всеки момент всички организации да се съгласят и да бъде отменено това събиране, защото след като се удовлетворяват исканията, няма основание и ние да създаваме допълнително напрежение в обществото. А не трябва ли да се работи така и за облекчаване на административната тежест, примерно процедурите по изработване на програми и така нататък? Работата защото по това много пречи на хората. Работата по това като че ли започна. Да. Аз също имах среща с министъра на електронното управление още преди да назреят тези събития сега и да стигна до оставки на правителството. И сме обнадеждени от това, което беше първо написано в коалиционното споразумение и второ първите стъпки, които бяха направени. Не бива да има никакви илюзии в която и да е била политическа партия и коалиция бъдеща, че ние ще изоставим този изключително важен въпрос за бизнеса, да се намалят формалностите, административните бариери. Имаме добри закони, но те трябва да се изпълняват. Ами така е, но все пак трябва да се работи и по въпросите за по-бързото връщане на данък добавена стойност. Много хора страдат от това. Това е вярно, но напоследък, ако трябва да правим сравнение с по-предишни етапи и с още по-предишни, знаем, че имаше период, в който предишните мандати на ГЕРБ, в който си беше официална политика до 800 милиона да бъдат задържани от Националната агенция по приходите и възстановяване с закъснение. Това си беше едно нерегламентирано и нередно финансиране на държавния бюджет. Сега вече това го няма. В последните месеци, бих казал 2 години и половина, 3, тъй че смятаме, че този въпрос като че ли вече е изяснен и няма министерство или партия, която на финансите говорим, което да си позволява допълнително да натоварва бизнес с невъзстановяване на данъчния кредит. Добре, има един друг проблем, който много често сме обсъждали тук. Той е също в сферата на вашата компетентност. Работите ли да се намалят по някакъв начин всички тези регулаторни режими? Това е повече от ясно. То се включва в административната тежест. И за това бих дал пример с... Трябва да бъдем много внимателни в това отношение, защото понякога се дават обещания, а те не се изпълняват. Пример, съвсем свеж, от това, че в Европейски съюз сега имаме приоритет възобновяемите енергийни източници. Има опит в други страни. В Германия режима на инсталиране на възобновяеми енергийни източници, когато е за собствени нужди, е само уведомителен. Т.е. не търсиш никакви разрешения. А тук е едно ходене по... Тук е едно огромно ходене по мъките.
под наш натиск се направи промяна в закона. Онзи ден говорихме с една организация, академия, Соларна академия, която ще обучава експерти по инсталиране на соларни панели. Те казаха, че са изключително недоволни от обещаното улеснение, така както е представено в закона. Естествено, че ние ще го разгледаме и с експерти ще предложим още по-голямо опростяване. Не бива да товарим с трудности гражданите в условия, в които ни е нужно повече електричество, в условия, в които България все пак е слънчева страна и може по-ефективно да се използва този източник на енергия. Все пак вашите така хора, с които работите, всички бизнесмени се интересуват от промените в връзка с корпоративния подоходния данък. Много се коментираше в тази криза дали не трябва да се направи нещо в тази насока. Какво е становището на българската търговско-промишлена палата? Ние имаме ясно становище за това, защото ни е много мило постижението за нисък корпоративен данък, да. Един от най-низките в Европейския съюз. Да, но хората говорят, че трябва да се повиши. За първи път това беше вкарано като в официален документ в 5-годишните насоки на Българската търговско-промишлена палата преди много години. И това се осъществи. Затова ние сме много чувствителни на тая тема. Смятаме, че това е последното, което може да се пипа в тая държава, ако искаме инвеститори и ако искаме нашите предприемачи да не търсят други места за инвестиция на тяхните средства и за реализиране на тяхните проекти. Имаше една идея, аз се радвам, че вие сте тук, да се постигне едно форс-мажорно ускоряване на икономиката преди месеци, няколко месеца. Нуждае се България от по-бързи темпове на растеж, за да може да догоним. Само, че това няма да стане без средата да бъде, защото видяхме, че ниските данъци са много хубаво условие, но недостатъчно. Без реформа в съдебната система, да. И без борба с корупцията, това няма как да се случи. Ако за реформата съдебната система в известен степен бизнеса е облагодетелстван, защото ние имаме възможност да предоставим споровете си, търговските спорове на арбитраж, да. Който ги решава 5-6 пъти по-бързо, 5-6 пъти по-евтино и много по-компетентно, защото арбитрите са хора от бизнеса, имат икономически познания. Там може, нали, да се каже, че не е съвсем лошо положението. По отношение на корупцията няма как без мерки. Виждаме, че всеки един ден има примери за това, че не се води борба с корупцията в България, както би следвало и както прилича на една европейска държава. Каква трябва да бъде обаче според вас връзката между бизнеса и образованието? Защото това е много сериозен момент. Вие знаете, че много хора, които притежават фирми, и то солидни фирми, изпитват остър недостиг на квалифицирани специалисти, особено след закриването на учебни заведения, техникумите. Те не са закрити техникумите, но много промениха и програмите си. Да. Има какво да се направи там. В тесен контакт сме с Министерство на образованието. Има напредък в тази област и с практиките има напредък. По един швейцарски проект се завърши схемата с всички необходими документи. Те са достъпни сега в Министерство на образованието. Има сайт, в който се знае как да се поиска от Министерство разрешение, защото учениците са все пак на възраст, която трябва да има разрешение, за да могат да работят. За това как да се сключи и какво съдържание да има договора на учениците. Имаме напредък и по това да се осигури на фирмите някаква помощ при обучение в висшите учебни заведения специално. Там, където основно инженери, да има подкрепа от държавата,
И след това, естествено, с ангажиране на финансови средства на самите фирми, след това да има задължение за известен период от време, 3-5 години, тези обучени, новообучени кадри да упражняват своите знания в съответните фирми, които са плащали за тяхното обучение. Така, как изглежда пазара на труда в днешно време? Защото част от тази заключителна конференция засяга и този въпрос. Абсолютно е във връзка. При нас безработицата не е от най-високите в Европа. Постепенно, даже в първото тримесечие на тази година е под 5%, 4,9% е безработицата. Знае се, че 4 или под 4% безработица означава, че има недостиг на квалифицирана работна сила. Така е и при нас. Същевременно при близо 160 хиляди безработни има около 50 хиляди свободни работни места, което показва, че липсва мотивация в тези, които са безработни. Откъде ще дойде тя обаче? Кой ще я провокира? Не случайно се разглеждаше, не знам, вероятно ще увисне във въздуха, едно решение не една година да се изплащат обещения за безработица, 6 месеца, т.е. да може да има натиск върху тези, които са безработни. Не говорим за тези, които са с някаква степен на инвалидност признати, не говорим за въобще за детски труд или да принуждаваме жените, но тези, които са в трудоспособна възраст, които нямат никакви затруднения да упражняват знанията си, те не бива да бъдат обект на специални грижи, защото не може обществото да се развива. Не бихме желали да вземем, това са негативни примери от Великобритания, например, където има изследвания и показва, че три поколения поредни живеят на помощи от държавата. Това са хора, които са в трудоспособна възраст, които не искат допълнително обучение, не искат да си усъвършенстват знанията, за да могат да си намерят работа. По-лесно им е. Така се получава, когато разликата между помощите за безработни и работната заплата стане малка. Обаче има и много служители, които си напускат фирмите. Има и служители. Постоянно в последните години беше подложен на натиск частния сектор да увеличава заплатите, заради това, че безпринципно, мога отговорно да го заявя, се увеличаваха с проценти на работещите в публичния сектор. 10-15% увеличение. Това трябваше да стане при много по-стриктна оценка на приноса и с целепоставяне. Не може в образователния сектор да увеличаваме на всички с 10 или 15% заплатите, при условие, че има 40% всяка година, грубо така казвам, е. Нали, варират проценти, но това е порядъка. Казва се функционално техния термин, нали, функционално неграмотни. Добре е да се увеличават заплатите, но на тези, които са постигнали намаление на този процент, 40, да стане 30, нека да им го увеличат 10% и това да бъде ясно, за да има стимул за по-качествена работа и на педагогическия персонал. Но не само това, но фирмите трябва да имат и малко повече пари, за да дигитализират процесите, които те управляват. За това се говори непрекъснато. Но откъде ще дойдат, никой не казва. Работим и по такъв проект за дигитализацията, но той е още в процес, затова не съм готов да говоря по него. Един ден се надявам да информира обществото за успешното му приключване и на него. Един въпрос е пак, господин Симеонов, живеем в материални времена. В кои сектори заплащането е най-високо? Заплащането е най-високо в IT сектора, това е ноторно известен факт. Също растат заплатите и в строителството, защото трудно се намират работници. В последните години, и това е хубаво да го чуе обществеността, докато ние с синдикатите, говоря за последните 7-8 години, докато ние спориме с синдикатите за това колко да се увеличи и
под какви фактори да се увеличава работна заплата, дали инфлацията да има значение, което за нас е неприемливо, или повишената производителност на труда, което е нормално в една пазарна икономика, българският бизнес беше принуден от много фактори, някои от които споменахме тук, да увеличава работните заплати през годината с двуцифрен резултат, който надвишаваше в някои години, не говорим за последната година, надвишаваше и инфлацията, и повишената производителност на труда, взети заедно. Така че българският бизнес е отговорен бизнес и на него не му е съедно дали работниците, които и служителите, които има, ще бъдат удовлетворени от работното място и заплащането в него. И дано вие да сте удовлетворени от всичко това, което очаквате от парламента и правителството, за да няма протести. Така ще си го пожелаем. Благодаря ви много за гостуването. Беше ми много приятно. Винаги сте добре дошли, защото трябва да разгледаме и някои въпроси в детайли след време. Благодаря ви много. Наш гост бе Цветан Симеонов, председател на управителния съвет на Българската търговско-промишлена палата.